Името на втория заподозрян, който доскоро беше известен като Александър Петров е Александър Евгениевич Мишкин. Той е бил наед от руските разузнавателни служби още докато е завършвал медицинското си образование. Като агент на главното разузнавателно управление, Мишкин е пътувал няколко пъти до Украина, включително и след започването на кризата през ноември 2013 година. При идентифицирането са използвани редица източници, сред които копия на личните му документи и свидетелски показания на хора, които го познават, съобщава BBC. По-рано Белинкат, съвместно с разследващ екип от руското издание Insider, разкри първия за във връзка с отравянето. Той беше идентифициран като агент Анатолий Чепига, който обаче се е подвизавал под името Руслан Буширов. През 2014 година Чепига е бил награден с ордена Герой на Руската Федерация. Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия бяха отровани през март с нервно-паралитичното вещество Новичок. Великобритания обвини Русия за инцидента, който стана в английския град Солсбъри. Според британските власти, Русия е нарадила отравянето заради работата на Скрипал за европейски разузнавателни агенции. Москва продължава да отрича предполагаемата намеса в случая с отравянето.